Колко часа спи това животно на ден? Това е Бор. Спи около 18 часа на ден. И щом заспи, все едно е умрял. Не можеш да го събудиш колкото и да се мъчиш. Колко часа спи това животно на ден? Това е тюлен. Спи около 7 часа на ден. Трябва да излиза за въздух на всеки половин час, така че спи на кратки дремки. Колко часа спи това животно на ден? Това е коала. Спи около 20 часа на ден. Евкалиптовите листа, които едат, съдържат токсини. Затова спят много, за да преработят токсините. Колко часа спи това животно на ден? Това е тигър. Спи около 15 часа на ден. Може да спи дълбоко на студената заснежена земя без да се разболее. И не се притеснява, че някое животно ще посмее да го нападне. Колко часа спи това животно на ден? Това е крава. Спи само около 4 часа на ден. Кравите прекарват времето си в паша и преживяване, оставяйки малко време за сън. Колко часа спи това животно на ден? Това е морска видра. Спи около 12 часа на ден. Дори се държат за ръце докато спят, за да не се отдалечат, когато приливът се вдигне.